благословен ден. Желая на всички най-вече здраве. Поздравление за Национален комитет Петър Димков, който продължава едно велико дело. Всичко това, което беше създадено, което беше написано от великия наш лечител, учител Петър Димков. Поздравление на всички, които извървяха нашата чудесна алея на билките. Вярвам, че тези, които за пръв път минаха, се обогатиха и научиха повече за тях. Тук съм заедно с моите колеги Юли и Деси. Деси е нашия експерт Флора и тя много пъти е изнасила беседи за билките пред вас. Но какво трябва да знаем най-вече? Че ние сме наистина една благословена страна. Страна с 770, поне до момента, билки, 760 от които растат в нашите гори, поля, растат сред природата. Многообразието на ландшафти, многообразието на природа, всичкото това, планини, високи, ручи, тучни поля, дава това многообразие. Витоша също се радва на него. Над 500 билки, лечебни растения имаме във Витоша. Но това многообразие не означава, че те са толкова много и за това не се разрешава тяхното търговско ползване. Единствено всеки може сам да откъсне и да занесе билка за семейството си. И нека, когато сутрин пием чая от билки за събуждане, а вечер за приспиване, с огромна благодарност и обич, да си спомним за майката природа и нека да я пазим. Защото билките ни пазят, дават ни сила и ни лекуват. Така че колкото по-близо и колкото повече опазваме нашата природа, толкова по-щедра ще бъде тя към нас. Желая един чудесен празник. Още веднъж добре дошли на Витоша. Хубав празник! Благодарим на госпожа Снежана Петрова и сърдечно благодарим за дългогодишното сърцато съдействие в организацията и провеждането на нашите празници. Благодарим за любовта. И още един поздрав за всички нас от Пловдив. Добър ден на всички! Щастливи сме заедно, че този светъл празник и ние сме с вас, където искаме да ви поздравим от Духовна здравна академия Гарабитов Пловдив и искаме да ви поздравим с един божествен инструмент, който възпроизвежда стотици милиарди вибрации на звука Ом. Вие ще почувствате силата на космоса, силата на любовта, силата на хармонията. Поздравявам ви! Този звук се слуша, този ръковидец се слуша с затворени очи. 3 пъти ще свиря специално за вас, за да усетите силата на любовта и на вътрешния мир. Звука, знаете, че е звука на Вселената, творението на всичко живо е този звук Ом. След мене ще ви поздравя с този звук и да дам, преди да започнем поздравленията, доктор Стоилов да каже няколко думи от името на Пловдивската група. Аз искам да поздравя 4-те елемента, които ни съставят, които ни правят това, което сме и в които ние се развиваме. То ще е едно късо обращение, не поздравение към вас, а към тази земя, на която растем, тази земя, която чака да се събудим и заедно да направим това, за което сме родени тук. Майчице земя, приеми ни всички нас, разреши да извършим това, за което сме дошли. Поддържай нашите стремежи, закрили ни, дай ни обичта си и силата, за да извършим това, за което сме се родили. Татко Слънце, благословено Слънце, дай ни своята сила, своята светлина, своята мощ, бъди в нас и с нас, за да продължим пътя на светлината. О, елементи на 4-те посоки, елементи на силата, татко огън, майчице вода, братко въздух и благословена сестрице вода. Бъдете чисти и единни вътре в нас. Подкрепяйте нашето дело, живот, мислене.
Нека заедно създадем единството, което трябва да бъдем и което трябва да възстановим на земята. Този звуком, който ще ви създаде раковината, е звука, който е създал творението. Звукът, който преди светлината, с намерението на Твореца, баща, майка, архитекта на Вселената, е създал всичко, което сме, което е около нас. Това намерение е създало светлината, която е родила всичко друго. Този звуком е нашето поздравление към земята, към вас, към всяка една ваша клетка, и ще завърша приказването с това, че всяка една клетчица има разум, има съзнание и е добре всеки един да благодари на всяка своя клетка за това, което е, за това, което прави, за многообразния труд, който има, и да получи вашата обич и уважение. Нямате представа как тялото и всяка клетка ще ви се отблагодари. По същия начин, както и майката Земя и Слънцето, ще се отблагодарят за това, че се обръщаме за всичко, което правим към тях, за тяхното разрешение и за тяхната подкрепа. Ще завърша с човешкото ом, за да може раковината мощно да ви го прогласи. Бъдете живи, здрави и щастливи. Този звук ще ви направи още по-щастливи, още по-усмихнати. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодарим, приемаме сътворяващата сила на природата с любов. Сега поздрав от директора на Национална библиотека. Заповядайте. Някои ни познават. Радвам се, че са тук. След този поздрав за мен е много лесно да кажа защо сме тук, вече втора година, заедно с Национален парк Витоша и с Националния комитет Петър Динков, защото тук хората са духовни, защото ние сме приятели на планината, приятели на природата, приятели на духовността, приятели на книгите, приятели на четенето. Затова библиотеката, която има 1 милион тома книги, включително всички книги на Петър Динков, включително много книги, хиляди за природата, за защита на природата, много голям интерес сред младото поколение. Имаме много млади читатели, една част сигурно са тук, които се интересуват. Наистина това вече е много важно за нас, за хората, да запазим природата, да запазим и душите си чисти, и за това ние днес сме тук и с 3 поети, които са лауреати на национални конкурси и на конкурса в полите на Витоша, господин Чухов, господин Гаврилов и Илияна Илиева. Те ще ви поздравят със свои стихове.
Благодаря ви. Благодарим на директора на Столична библиотека. Духовността има много страни, много аспекти. Един от тях са книгите. Контакта с книгите е изключително обогатяващ и наистина той може да ни привърже към нашата най-силна страна, силата на духа. Поздрав от нас за всички именници, всички енчовци, които празнуват на днешния светъл ден. Пожелаваме им здраве и дълголетие. Поздрав за именниците от целия Национален комитет Петър Димков. Сега ще чуем любима българска песен, която надявам се и вярвам всички знаят. Приканваме ви да пеем всички заедно с мъжки вокален ансамбъл Vox Orficus. Хубава си, моя Горо! Да. Здравейте, честит празник на всички! Хубава си, моя Горо, миришеш на младост. Пейте с нас. Хубава си, моя Горо, миришеш на младост, но вселяваш сърцата ни само скръб и жалост, но вселяваш сърцата ми само скръб и жалост. Който веднъж те погледне, той вечно жалее. Който веднъж те погледне, той вечно жалее. Че не можем от твоите сенки да изтлеем, че не можем от твоите сенки да изтлеем. Ако мудро стане нужда, вежда те остави. Ако мудро стане нужда, вежда те остави. Той не може дългежи
да те заборави. Той не може дорде жив да те заборави. Твоето листе, моя гору, пак ще да порасте. Твоето листе, моя гору, пак ще да порасте. Моята младост, горна сестро, не ще се върне веч. Моята младост, горна сестро, не ще се върне веч. Благодаря ви, да ви представя мъжки акапелен ансамбъл Vox Orficus.